Към политиката от деня. Секретарят на президента Румен Радев Димитър Стоянов заяви пред Нова, че председателят на ДАНС няма да бъде сменен заради, цитирам, нефелни мотиви. Конфликтът между президентството и изпълнителната власт ескалира заради скандала с машините за гласуване на първия тур на изборите. За отзвука му с днешна дата сега ще научим от Мия Димитрова. Мия, здравей! Добър ден! Повече от седмица след като премиерът предложи на президента да подпише указ за предсрочното освобождаване на председателя на ДАНС Пламен Тончев, официален отговор още няма. Но оттам за втори път казват, мотивите на премиера не са основателни. В мотивите на правителството се казва, че както председателя, така и заместника му уронват престижа на агенцията и създават предпоставки за недоверие в агенцията. Ето и още. 10 дни след поисканата оставка на председателя на ДАНС остава въпроса дали Пламен Тончев ще се сбогува с поста си. За сега обаче сигналите от президентството са по-скоро, че рокада няма да има. Самите мотиви, които са представени от министър-председателя Денко, са крайно нефелни. Те са толкова несъществени, че аз не виждам причина как да се предприеме такова действие. От екипа на държавния глава са категорични. Скандал с премахването на машинния вод има, но вината се търсила на грешното място. Те виждат вината в президента, който им пречи. Те виждат вината в Народно събрание, които не трябва да ги контролират. Виждат вината в ЦИК, в служебното правителство, в службите и така нататък, но не виждат собствената си вина. В случая с заместник министър трябва да се разгледа много сериозно, защото там е съществената причина и това е причината да няма машинен вод на първия тур. Един от мотивите, с които премиерът видя саботаж в изборния процес, беше, че докладът на ДАНС бил без гриф за класифицирана информация. Не виждам никакво основание на точно на тази точка да бъде класифициран този доклад, защото основният аргумент на министър-председателя Денков е, че е нарушен закон за защита на класифицирана информация. Ако е така, има заподозряно това лице, има заподозряно лице, то тогава това лице е заместник министър на електронното управление. Значи имаме лице, което е заподозряно в провеждане на подривна дейност, терористична и каквото и да е. Приел го е министър-председателя Денков като аргумент, а същото време не освобождава заместник министъра си, а тръгва да освобождава тези, които са свършили по закон работа. Отговор към президентството дойде от една от управляващите партии. Продължаваме промяната Демократична България. Пред Нова темата коментира депутатът Ивайло Мирчев. Ние в момент сме във война. Всъщност две войни около нас. И в такъв момент е нужно президента да бъде отговорен, премиера да бъде отговорен, Народното събрание да постъпва отговорно, което означава, че и службите трябва да бъдат в синхрон. Когато премиера, който изпълнителната власт, заявява на президента, че има проблем с шефа на една от службите, без значение кой е той, логичното е президента в ситуация, в която ние сме във война, да постъпи доста по-зряло и да намери общ диалог с премиера, да се излъчи нов шеф. Темата отключи отново критика от управляващите към президента Румен Радев. Президента в случая, въпреки блестящи аргументи на неговия съветник, но самия президент има по-скоро путинофилска роля във всичките си действия, откакто е започнал втория си мандат. Законът обаче е красноречив. Само с решение на държавният глава може да бъде освободен председателя на ДАНС.